търсенето на по-добра икономичност и изпускането на по-малко вредни емисии в атмосферата, японците разчитат на хибридни автомобили, докато европейците се опитват на база на съществуващите двигатели да постигнат нови високи показатели. През 2007 година в Женева Volkswagen представи първите си автомобили от серия Blue Motion. Както обясниха тогава, името е получено от симбиоза на думите за фирмения син цвят и за движение. В дните на автосалона, колоната автомобили Volkswagen Polo, окитени с надписи Blue Motion, обикаляше постоянно и швейцарската автомобилна столица. По-късно се появи подобна модификация и про модела Passat, а в край на 2008 беше представена и втора, подобрена версия, наречена Blue Motion 2. Основната разлика между новата версия и предишния Passat Blue Motion е скрита под предния капак. Старият 1,9 литров дизелов двигател, работещ по системата помпа-дюза, е заменен от 2-литров Common Rail. Той има по-голяма мощност от 108 конски сили и е по-икономичен. За икономията на гориво допълнително помага и системата Stop Start, която изключва двигателя, когато водачът е спрял, избрал неутрална предавка и не натиска съединителя. Монтиране са нови гуми с ниско съпротивление и механична скорост на кутия с по-дълги предавки. От Volkswagen твърдят, че новия Passat Blue Motion 2, който се предлага във версии седан и комби, може да се похвали с разход на гориво от 4,3 на 100. Това е подобряване на разхода на гориво с близо 0,2 на 100 спрямо стария Blue Motion. Емисиите на въглероден диоксид също са редуцирани от 136 на 128 грама на километър. Новият Volkswagen Passat Blue Motion 2 струва около 22 000 евро за седана и около 24 000 евро за комбито, като в Европа вече се приемат поръчки.